Според традициите на Хелоуин е най-характерен тиквения фенер, който се нарича свещения джак или тиквения джак. Вчера всички мълчугани, които посещават работилницата за таланти Палитра в Добрич, подготвиха своите фенери и маски за празника. Какво знаят за Хелоуин, попитахме децата от работилницата за таланти Палитра. Малката Дара пък влезе в ролята на репортер на Добруджа днес и зададе своите въпроси към мълчуганите. Изходът на празника идва от древните келти, които отбелязвали своята нова година Сауин в края на месец октомври, когато се прибирала последната реколта. Келтите вярвали, че в нощта срещу Сауин се отваря границата между мъртвите и живите и сенките на починалите през изминалата година навестяват земята в търсене на живи тела, в които да се вселят. На този празник в САЩ децата се обличат в страшни костюми и ходят от врата на врата, искайки сладкиши. Ако някой откаже да им даде, трябва да му бъде спретнат номер за наказание. В Латинска Америка и Испания началото на ноември е известно като Ден на мъртвите. Хората вярват, че през тези дни починалите се връщат у дома. Затова във всеки дом има олтар с храна, вода и кърпа. Православният празник сирни заговезни по езически обичай хората се маскират, а на Песи понеделник излизат кукерите, които са типично български, езически и нямат нищо общо с Вси Свети, нито с православната вяра и църква. Всъщност, българската народна традиция има много езически обичаи, които са се смесили с християнските. Никой не знае защо от известно време и у нас започна да се празнува Хелоуин, след като си имаме именно сирни заговезни. Но пък нищо не ни пречи още един празник, макар и чужд, за да имаме повод да се повеселим.